Човек, бе, вярваше ли, че по един път на ден искам да ми кълве, бе? Не повече. Бати Ицо реши да ми се втоса моята варица. Еба ти кара. Отивам да почивам. Ево. Браво. Айде! Get in! Чигове не ядел. Когато ме попитат много ли си нетърпелив като ходиш за риба, от този ферибот слезахме. Всички отиват вътре да ядат, да пият, да правят глупости, обаче сърце юнашко не трае. Да отиваме на пристанището, да видим дали ще излъжиме някоя заблудена баракуда, за да мога да ни тръгне на кадем. Много се надявам това приключение да е забавно, да има емоции и да се хване някоя риба. След забавянето от един ден заради канцелация на ферибота в сряда, съответно днес в четвъртък ферибота отново беше след обяд в 3 часа, така че 5 часа пристигаме тук. Това ни оставя с петък, събота и неделя до обяд да ловим. Дано да има нещо интересно и запомнящо се. И Ицо сенсей каза: Time to play the game! новата халуга от по-скъпите, много лови, трябва да започнеш с нея. И аз какво да направя? Слушам. Нали съм падалан? Закачаме халучката и започваме с нея. Това, което ме притеснява, освен че не мога да си закача примамката, е, че няма нито един друг човек тук на пристанището. Вярно е, че доста препираме, за да почнем да ловим веднага, но това, че няма хора, със сигурност е показателно, че най-вероятно риби няма. Както и да е, трябва да се чеше крастата. Сигурно утре сутринта ще станем рано и ще отидем на по-правилните места, но до тогава можем само да експериментираме и да се забавляваме. Ето го и първия каст на самотраки. Има лек насрещен вятър, но като цяло мисля, че ще се справим. Добре играе. Риби не се виждат. Искам само да забележите каква красота е. Просто е невероятно. Острова е брутален. Ами, добро утро, приятели! Има вятър, но не е много ветровито. Температурата е идеална. Няма никой. Сега остава да имаме и късмет. Удряме с тежката артилерия. And we hope for the best. Get in! Бати Ицо реши да ми се втоса моята варица. Отивам за куката. Сенсей, че черпиш. Спокойно. Аз съм най-спокойния. Спокойно. Да бе, да бе. Ама ти. Не! Скъса. Много е напана. Не, така иначе отива в камъните. Ами, приятели,
започнаха да обикалят тук с лодки. Правят тигери точно пред нас. Не знам каква има играта. Иначе след късането нищо. Дойде още един колега. Мета и той. Идват те там още коли. Ще има хора, но риба дали ще има, буквално не се знае. Пускам да пробвам как е микрофона на вятъра. Ето го. Ето това е един човек. Ице, тия къде че ги пратиме? Ами, приятели, това е живота. Колегата реши, че иска да ходи до квартирата, да пие кафе, да превръзва, да се суши. И Цу отива да го закара. И аз оставам абсолютно сам. Сега, ако ми чукне някоя риба, ще бъде истинско приключение да се вади. Леле. Дано да чукне времето, доста се скапа. Почна да вали, духа вятър, студено е. Обаче ние не се предаваме и не се отказваме. Може па сега да е момент. Всяка една по-силна вълна напреки, като направи някакво съпротивление към воблера и изтръпвам, но удар няма. Много хубаво играе воблера, за мен това е едно от най-добрите времена за хищник. Мрачно, има вълна, не е много висока вълната, рами дъжд, общо взето е перфектно. Само да ни избуха някоя баба и да се пребориме. Аре бе! Get in! Трябва да си напъване яко. След като откровенно не ни се получи с големите риби сутринта, тази вечер ще се забавляваме с силикония или soft plastics. Меки примамки, меки умения. 14 февруари, Трифон за Резан, Свети Валентин. Много хора няма да успеят да празнуват Свети Валентин по семейни причини, но поне Трифон за Резан вярвам, че ще успеят да гръмнат някое друго винце. Ние ще гърмиме калмари до вечера. Но преди това ще пробваме нещо. Дали ще успеем да излъжем на силикон, поне да спасим капото. Да, дел-1. Тегъл. Едно кълване. Вятър, дъжд. Дано утре е по-добре. Ще започнем малко с джиг. Пробваме да поджигим. Може пък да е по-успешната стратегия. Как дойде? Да, това бяха доста големи делфини.
черноморските. Не. Това е много стабилен делфин, батко ме изчезна. Оп, ето ги. Двата. Вечки си плуват. Делфинчета. Мами. Изглежда такова. Абе, те са спокойни, ма като оп, ето ги. Ма като видят риба, бъди сигурен, че ще избива луцусите. Рано у вълните. Това даже не е луцус, това е баракуда. Браво! Е, това е хубава риба. Колегата ги пука. Стискаме му палци всички. Властелина на драконите ли? Ами, приятеле, днеска май ще пиеме второто капучино. Хванатите риби са едно луцче 35 санта и едно драгонче. Общо взето, тегало морето е тава, спокойно е, няма активност, няма риби. Освен късането сутринта на колегата. Пак нищо. Тъпото е, че пуснаха мрежа точно пред местото, където бяхме сутринта и където скъса. Надяваме се, че са извадили, ще отидем сега да помятаме пак там. Но в общи линии доста труден риболов. Със сигурност, когато гониш големи трофейни риби, капостите са доста по-често от успехите. Но все пак не се знае. Имаме вечерния заход днес и утре сутрин. Дано има нещо интересно. Давай, набирай! Get in! Давай! Наляво отива в момента. Кадри обаче не къде е това мастер? Знам!
Айде! Най-вероятно. Сигурно. Бати кадър. Ето и куката. Дай му! На майка ти! Дивия! Браво, шампионе! Да, 8-9 кила. Добър са тук, добър са. Добър са. Get in! Браво! Отивам да почивам. Ево. Браво. Мете, тук са рибите. Тук са, нали? 100 грама джик, 230 горна Браво! и около 14 кг макара. Айде, курне, дано не съм. Get fucking in! Виж каква сърдина изплю. Виж ли каква е рибка? Ето, Ето тази. ето какво яде. Ето кой е. Значи, С линейката. търсиме воблер и син гръб жълта линия. Ево. О, Джигове не яде ли? Не яде ли джигове, Виктор? пак ще го пишем успешен този излет. Много благодаря, че изгледахте видеото до край. Благодаря, че сте в канала. Вече имаме 345 последователи. Комент, лайк, subscribe. Безкрайно много благодаря на всички и ще се видим в следващото видео. Get in!